Парк Шоу изгубените видеозаписи следва по Cartoon Network. Коя е тя? Лана! Лана! О, гнил чипс. Тя се отправя на морски приключения. И да, ще бъде забавно. Или хаотично. Да разберем кое. Съжалявам. Лана Лонгбиърд. Нови епизоди начало в понеделник от 16:45 тук по Cartoon Network. Време е за рекламна пауза. Пес Патрул коли, готови за действие! Бурята създаде бъркотия в Adventure Bay. Маршал, Скай, поправете го! Ръбъл, събери го! Спаси деня с твоите любими кученца и техните Пес Патрул коли от Spin Master. Понякога лошата миризма остава в дрехите дори след изпиране, докато не пробваш новия Savex Premium. Savex изпира в дълбочина отлаганията от пот и себум и прави прането видимо по-чисто, видимо по-бяло, видимо по-свежо. Новият Savex. Виж разликата. Впусни се в незабравимо пътешествие на лудори с Disney Stitch. Зарадвай малкия си герой с мечтан подарък. Купи продукти Queens, регистрирай касовата бележка и играй за една от 1000 награди, вдъхновени от Disney Stitch. Гърло, щом те заболи, Джуниор Ангин вземи. Джуниор Ангин. Близалки при болно гърло. За деца над 3 години. От Фионикс Фарма. Ние доставяме здраве. Впусни се в незабравимо пътешествие на лудори с Disney Stitch. Зарадвай малкия си герой с мечтан подарък. Купи продукти Queens, регистрирай касовата бележка и играй за една от 1000 награди, вдъхновени от Disney Stitch. Видяхте ли новите кубети? Те са с по-големи купчета. По-хрупкави и по-вкусни. Епик! Кубети. Новите епик купчета. Нести, изпълни деня си с радост. Опитай новия Нести Sparkling. Без значение кой те вдъхновява, открий перфектни за теб стилове. Сега, в About You. Това беше рекламната пауза. Добре дошъл в семейството на Cartoon Network. Тук всичко е възможно. Ще се чувстваш като у дома със своето семейство и дори ще откриеш приятели, които ще усетиш като свое семейство. Не се притеснявай, ако ситуацията стане щура. Това е нормално, нали? Да, добре, разбира се. Всяко семейство е малко и всяко семейство е уникално, точно както и твоето. При нас има място за всяко семейство, тук по Cartoon Network. Парк Шоу. Изгубените видеозаписи. Трупно цвете.